гъзам пак, аз има много бас. Правя гъзам вас и се кефя. Ти си гаден пе***р, аз ходи си у вас. Аз съм Веном 961, дами и господа. И това маска е, тая маска е просто за фън. Точно така. Не знаете, Buckethead е много велик китарист и никой не си е показвал лицето, защото аз се нужда да си показвам. Аз съм Buckethead номер 2. Като говорим за китаристи, ме микат Веном китарист. Само че не виждам нищо, това не е много добре. Това наистина не е много добре. И какво искате сега да свира? Пайката искат нещо хубаво, добре, аз ще свира нещо хубаво. Без да гледам към китарата! Добре, искате ли малко ACDC? Искате ACDC, добре, що искате? Не да тази тумя. Е, сега тук вече не виждам нищо. Ба, ти тъпата. Просто тя е. Косата ми стана на нищо. Тука видите малко повече как се прави така. Окей, сега вече всичко окей. И какво? Какво искате нещо? ACDC искате, добре? ACDC няма свира по-а, защото не знам много добре да свира ACDC. И сега ще свира нещо специално. Yes! Ое! Два, три! Свирам още нещо, да видим какво мога да свира. Така, малко доближим учебника, добре. Оу, е! И между другото, скоро слушах да свира една много яка песен, но мога само малко час да ви свира тази песен. Добре, как беше да? Това е на Beatles, аз ще ви как се казва, нека да бъде. Точно така. И сега специално, все пак е Коледа и трябва да свира нещо специално за Коледа. Видим, аз се подготвя тук. Сега, ето. Той забравя, казах, какво го правя, това го правя, защото все пак Коледа е празни цяло, ба. Чай, обърка го. Yes! Yes! Благодаря ви на всички! И искам ви пожелава весели празници, много късмет, много подаръци, всичко. И това е като цяло. И като за финал, ще посвира на плейбек, както правят поп-фок певиците. Сега нека изключим първо. Поп-фок певица става. Това е поп-фок певица става. Чалга се едно слушате, само че няма да чалга. Видим сега какво ще слушате. Ще разберем, само ще трябва да се преобразя. Сега съм вече Venomhead. Аре, еле, това е специално за всички чалгари, защото това ще бъде плейбек. Аре!
да, това беше. Това не го свири последното нас, нали знаете? Само го казвам, защото ще попичува, дето си помисля, че аз съм го свиря това. И това е всичко от мен. Довиждане, надявам се, че гледах този клип. Пак ви пожелавам весели празници, до Коледа, Нова година, ала баба всичко, много шапчици, червени подаръци, оня 94-та, вратарчето, нападателя, там атака, добре играха, това е.